Първо искам много да благодаря. Да благодаря на вас за поздравленията и на всички, които са ме подкрепили и наистина са повярвали в мен и че това е спорт. Понеже си давам сметка колко е трудно за хората да разберат, да приемат танците като спорт, но наистина са такъв, защото аз прекарвам в залата минимум по два пъти на ден тренирам, преди училище и след училище. И изпращам една много добра година. Тази година, освен световна титла, станах и талант на годината на състезанието, което за мен беше изключително... Бях изключително изненадана, понеже мечтаях си да бъда талант, но не съм предполагала, че точно тази година ще се случи. Понеже минавам в следваща възраст, където вече са по-големи танцорите, аз се оказвам най-малка в тази възраст. И какво да очакваме от те през следващата година? Ще продължавам да се трудя, да раста нагоре и само нагоре и ще се опитвам да покорявам се повече върхове.